Здравейте хора! Днес ще играем някаква странна игра. Не си спомням името какво беше, но съм я играл и ме кефи. Надявам се и да ви хареса този клип. Добре, чакаме. Аре бе! Добре, Воски Сокър. Даже може да си махна слушалките. Добре. Много добро в тази игра. Аз без това съм нюк. Добре. Добре, почвам с играта, не знам дали сте играли. Ама е интересно. Сега. Така. Ойт, пилатка. Ойт! Ай, какво са? Еладе? Оп! Минахме ги всичките. Сега ще се пробваме да вкараме. Yes, гол! Гол. Добре, сега тия 7 хора са тук. Трябва да ги мина така. Оп! Много за малко да се удари. Еладе? Но... ела тук. Ела тук, аз съм тук. Еладе? Оп! Добре, минахме ги 7-те хора. Ей, защо тук го хванах? Кой викам, като съм много... Сега... Чакай. Оп! Обичам често да тичаме така бързо, защото ще ме ударят. Добре, това път си спасих. Сега... Давай, дали ще успеем? Трябваше малко по-силно да го направя. Аз нарочно вече слагам на тая игра, защото вече Майнкрафт знам, че става малко тъпа. И... нали сигурно някой от вас ви е купувал Майнкрафт, ама вече все Майнкрафт играе. Даже всеки път, като се прибере, нито една игра не играе, само Майнкрафт. И гол! Толкова нут не съм бил. 2-1. Пише. Не знам какви са тия цифрички. 2... Мисля, че 2-1 ги водя. Нещо такова би трябвало. Добре, елатка. Ой! Аме не успя. Добре, някакъв. 3-0 минахме така. Ела. Ой! Добре. Давай! Добре, взехме. Ключо. Майче 3-1 ги водя. Говичка ми удари. Так уж мръднах и ми удари. Все пак ги бия. Добре, тия ги бихме. Оп, нямаме батерия. Много. Аре бе, не мога. Какво стана? Добре, това е най-ганото в телефона, където го мразя. Да влиза на Google Play. Колко хора са? 7, ого.
Споко ще ги бием. Не съм толкова сигурен, ама може да ги бием. Където са? То ме гледа е само опа. Само два ми станаха. Е, той е негърчето ми стана. Айде. Чао, негърчета. Их! Накрило. То без това нямаше що да ритам, защото накрило била. Нищо. Добре, елате. Оп. Юп. Юпа. Елате? Ох, ще за малко. Оф. Айде. Шест минути са минали. Ладе? Оп, но психи. Добре. Оп. Добре. Всички ги минахме. Няма да спя. Ей, то без това не успява целя там. Но вратата е тук на ръката. Това не е главата, която играе по 7-3-4 ръката. Аз ги наричах тия нуп, ама аз станах нуп. Бате, кажи ми! Нервно що? Ето ти игри много ги мраза. Се намерят. Аре, този път си искам да успея. Нито един път не успях следващото. Ела, бе! Ага, всички ми, хайде. Аре да успеем, няма да успеем, защото... Аре, дали ще успеем, бе? Ние да... За първи път се срещах с това нещо. Като ли там да се пребие човека, който е пред мен. С настиничка. Айде, бе. Това. Ой. Бате, толкова нуп човек няма. Толкова много. 2-0 ми бия. Нуп съм. Още една игра. Пак ли тук се върнах? Аре, бе, ръква ми тъпи. Махай си. Аре, бе, бе. О, за малко. Толкова нуп човек няма от мен. Добре, този път ще успеем сигурно. Даже ако успеем да изритим силно. Добре, не! Това защо няма работа да мръдне? Как ти чудо? Гадно е. Айде, лапка съм. Сави бих. Сави. Бате, колкото мен нук тук няма. Вира, това ми излиза. Добре, хора, е това последния матч ще ни е. Тъкмо 7 човека, дали ще успеем. Аре, да. Добре. Останаха двама. Ето пред мен. Добре, айде, това е последния матч. Само един път свих. Аз по принцип и тази игра много не е игра, заради това малко съм нуп. Често играя Майнкрафт.
Оп! Ще успеем? Ох, боже! Добре, хора, надявам се игра се припее и чао, чао. Аз съм... Нуба. Айде.